Хайде една щастлива усмивка на собственика. Как е нивото на маслото? Американска кола се кара най-добре с съветско масло. И то никога не се сменя, само се долива. Така е и нито един изтропал лагер. Гледа, нема да чукаме някаква лайнария да няма. Гледам, гледам. Не му трябва само да грее скоростите.